периода 29 октомври – 2 ноември 2014 година местна инициативна група Елхово организира учебно посещение за 16 представители на екипа, членове на управителния съвет и на сдружението в местна инициативна група Старт, регион Тоскана, Италия. Целта на учебното посещение беше представителите на местна инициативна група Елхово да се запознаят с колегите си от местна инициативна група от друга държава, да обменят опит и добри практики и не на последно място да получат и знания по отношение на развитие на територията и развитие на самата организация. Домакините от местна инициативна група Старт, изпълнителният директор Леонардо Романьоли и експерта Томазо Нери посрещнаха участниците от местна инициативна група Елхово пред хотела. Първото организирано посещение беше във ферма Валдастра. Ферма Валдастра съществува от 60 години с основен предмет местно говедовътство. От 1998 година фермата е сертифицирана за органично отглеждане и производство на месо и отглежда 460 броя говеда. Фермата разполага с 5000 декара земя, от които 3000 обработваема земя и пасища и около 2000 декара гори. Произвежда и зърнени и фуражни култури, притежава лозя и маслинови масиви и овощни дървета. Групата от България бе посрещната от самия собственик Адриано Борджиоли, който ръководи дейността на фермата след своя баща и дядо. В свободен разговор всички обсъдиха основните моменти в развитието на фермата, проблемите, с които фермерите от двете страни се сблъскват, обмениха се мнения за подходящите породи говеда. Собственикът с гордост показа своите животни и условията, при които се отглеждат. Господин Борджиоли изяви желание да посети Елховския край и получи официална покана от представителите на местна инициативна група Елхово. Следващото посещение за деня бе до офиса на местна инициативна група Старт в град Борго Сан-Лоренцо. Директорът на местна инициативна група Старт, господин Романьоли, разведе българската група из офиса и накратко запозна участниците с дейността на местната инициативна група. След това всички отпътуваха към Виладжо Лаброки, където в конферентната зала се проведе двустранната среща между двете местни инициативни групи. Първи се представиха домакините. Местна инициативна група Старт е създадена през 1992 година и има 33 членове, от които 12 са публични и 21 частни субекти. Територията обхваща 24 общини, 20 от провинция Флоренция и 4 от провинция Прато. Територията може да бъде условно разделена на три вида – планинска местност, хълмиста местност и долината по тях, като всяка се отличава с различни икономически, социални и културни характеристики. Бюджетът на местна инициативна група Старт е 9 404 000 евро за програмния период, като са одобрени и се реализират 108 проекта. Интересен е опитът на местна инициативна група Старт в стратегията за местно развитие да планира подмерки към определени мерки и по този начин да осъществява целенасочено въздействие за развитие на територията. Интересна за българските участници бе мярка 133 – подкрепа за групи производители за информиране и насърчаване на дейностите относно продукти по схеми за качество на храните, която не е включена в българската програма за развитие на селските райони 2007-2013 година. Следващата презентация бе на местна инициативна група Елхово, направена от изпълнителния директор Нели Кадиева. Италианските домакини се интересуваха от начина на работа на местна инициативна група в България, както и от някои от проектите, изпълнявани по стратегията за местно развитие на местна инициативна група Елхово. Центро Карни Моджело – местен месопреработвателен център. Предприятието е изградено от общината през 90-те години с цел да улесни местните производители, като им дава възможност да изпращат там животните си за клане, вместо всеки от тях да инвестира в собствена кланица, което би направило продукцията им нерентабилна. Обединението на месопроизводителите от района работи заедно с това предприятие. Дружеството е с предмет на дейност обработка, съхранение и продажба на високо качествено месо. Към месопреработвателен център има и магазин, от който може да се закупи предлаганата продукция, както и мед, зърнени храни, бобови растения и тестени изделия,
произведени само в района от местни фермери. Българските участници разгледаха производствените помещения след приключване на работа на служителите. На 31 октомври 2014 година групата от Елхово посети музея на лозата и виното, намиращ се в град Руфина, на територията на местна инициативна група Старт, който от 1978 година се помещава в историческата вила Поджо Реале. На място участниците бяха посрещнати от Лоренцо Мариани, директор на Кианти Руфина Консорциум, обединение на местните винопроизводители, който представи музея и неговите експонати. Тази аристократична резиденция, проектирана в стила на Микеланджело, е била собственост на семейство Спалети до средата на 80-те, след което е придобита от общината. Музеят дължи своето начало на Кианти Руфина Консорциум, благодарение на дарената от него колекция. Музеят е с нов дизайн от лятото на 2000-та година, като използва просторна изба, построена в началото на 19 век. В музея са представени различни етапи и операции в лозарството и производството на вино от 1930 година през 1960 до настоящо време, като са изложени инструменти и оборудване от различни исторически епохи, както и колекция от ръчно издухано стъкло от 18 век. В музея има енотека от ценни вина, колекция от книги, документи, филми и снимки на различни аспекти на местното лозарство и винопроизводство. Представено е преобразуването на гроздето във вино, както и историята на винопроизводството. Обновяването и реновирането на избата е със съдействието на местна инициативна група Старт чрез европейско финансиране. Разходите по ремонта са на стойност около 2 милиона евро. На 1 ноември 2014 година групата посети Палацо Векио. Фермата Палацо Векио е създадена през 1976 година. Фермата се простира върху 510 декара, занимава се с млечно говедовътство и производство на мляко и млечни продукти. Фермата работи в сферата на селския и екотуризъм с места за настаняване, като може да се правят организирани посещения, за да се види процеса на отглеждането на телета, прасета и много други животни, като кокошки, гъски, пуйки, гълъби и зайци. Всички продукти на стопанството, включително плодове и зеленчуци, могат да бъдат закупени от посетителите или изядени в ресторанта на фермата. Фермата се е възползвала от европейско финансиране с подкрепата и помощта на местна инициативна група Старт за ново оборудване. Закупена е машина за производство на прясно сирене, моцарела, както и на кисело мляко и йогурт с кестени. Фермата е в партньорски отношения с различни училища с цел да се показват на децата всички по-често срещани животни и да ги опознават отблизо. Групата от местна инициативна група Елхово посети музея на глазираната керамика Кини. Музей, представящ производството и дизайна на глазирана керамика, специфично производство за региона на Бургос-Сан-Лоренцо. Керамичното производство е било собственост на известна фамилия от региона Кини, които са изработвали както нови дизайни продукти, така и са произвеждали висококачествени и специфични керамични изделия от съдове до облицовъчни материали с качество на произведения на изкуството. Музеят е пример за съхраняване на местните традиционни производства. По време на посещението на музея Кини, участниците от местна инициативна група Елхово се срещнаха и с заместник-кмета на Бургос-Сан-Лоренцо Ернико Паоли. Той представи няколко зали в музея, обзаведени и подготвени за занимания на деца с различни творчески и креативни дейности – рисуване, гравиране и други. Това е начинът, по който децата, освен че се забавляват, научават и нови неща. Учебното посещение на представители на местна инициативна група Елхово в местна инициативна група Старт от провинция Тоскана, Италия, беше интересно и полезно за всички участници. Обмени се информация между земеделски производители, между колеги. Научиха се нови неща, споделиха се опит и добри практики.